Още по-голямото приключение на малкото таласъмче е втората детска книга на Никола Райков. Това е приказка-игра, съпроводена с илюстрации, схеми и карти, които разчупват границите на детската фантазия и превеждат мълчуганите по суша, въздух и вода до страната на сънищата, където нищо не е такова, каквото изглежда. Райков пристъпва към втората книжка, след като първата постига огромен успех и претърпява 3 преиздавания. Райков е написал текста сам и е подбрава илюстрациите също сам. Те са от различни автори. Той ги е преработил, за да паснат към разказаните истории. В основата и на двете книги игри е малкият син на писателя, а приказката е разделена на 30 глави. В края на всяка глава детето има право на избор. От неговите решения зависи как ще се развие историята. В зависимост от неговия избор отивате на различна глава. Новата глава отново имате избор и така, докато не достигнете някой от 20-те края в първата книга или 30-те края в втората книга. Според Райков книгата се харесва на децата, защото няма отрицателни герои, няма насилие и дава на мълчуганите свобода за развитие на въображението. И другото, което много ми харесва в този формат е това, че ги учи, че всеки от нас има личен избор и че този личен избор носи последствия, че нашия живот се променя след този избор и че ние сме пряко отговорни за действията си. И двете ми книги обогатяват връзката родители и деца, твърди авторът и допълва, че тази връзка в съвременното общество много страда. Никола Райков е направил и електронен вариант на приказката игра, който може да се сваля безплатно от интернет. Убеден е, че така неговите истории ще стигнат до повече хора и до тези, които нямат възможност да си купят книгата.